Ко става извънземно? То виж какво е извънземно. Да. Няма извънземно. Какво става, Ти бе, мама? полицай ли си, бе? Не вече. Той аз бях, брат, ама защото всички сме уволнени и не знам. Защото Сто тука всеки е нормален. Защото шеф е тапана. А? Умре. Ма, Квадрат, върни се, бе. Чакай да си поговорим малко с човек. Матка, стой, бе. Така, форсира момчето. Айде. Аз мамни! Честно. Исках нещо друго, брат. Аз се върни при него, върни се при него. Не, те, че има там админ. А? Ето, къде ни бускаше. Какво викаш? Ето, къде ни бускаше. Педерас! Аз мамни! Да умреш! Аз мамни! Как се отваря живежи? Аз малко люмен. Иши пистолет. Ние бе, бате, аз. Искаш ли пистолет? Брат, как се отваря? Ти нали ми даде в жабката има? Чакай, това не е пистолет, тези пистолети, не това. Аз мамни! Ето ти патрони. Пак ли са в жабката? Взимаш ги. Да, ако ми даваш, ще да отворя жабка. Да. Че на мен ще ми бъде. Аз мамни! Брат, жабката не ми я отваря. На мен ще. Аз си майките. Да, брат, майче няма нищо в жабката. Но имам, аз съм мога да отворя да отворя вече. Брат, аз не мога да я отворя. Да, ето и аз съм мога, строя ти прави. Пак не ми дава. Ай, на мен заедно. Аз мамни! Чакай, бе, то с господин полицай. Заедно го те вече. Мамни. Вие ли сте замесен в тази групировка? Те да могат да се измъкнат. Аре бе, FNF, бе брат. Ето бе. Брат, имам вече уепън. Комбат. И Мартине, как да го извада? Цъкаш бутончето и там си какво. Какво? Цъкаш номерчето. Чакай, мамни. 1, 2, 3, 4. Брат! Говори по-силно, бе! 1, 2, 3, 4, там къде ти е инвентара. Мамни! Слуша. Сега да го скрия пак ли едно? Да. Мамни! На, блъскай ти. Да го целя ли? Давай. Брат, Цепи го, бе, презаради. Има двинство. Мамни. Какво? Брат, къде са ми патроните? Фу. Давай. Тук е шериф. Да, бе. Както във всяка игра. Ето. Мамни! Дева не успях. What? Давай. Не може да си. Трети опит. О, ес! Ти мамни. Мали! Един долу. Там има хора да се пише. Батко си жена. Брат, как ги убивам, бе? Вижи. Да, бе. Това е трети опит да те блъсна. Вече ще е четвърти, айди.
Ей, не му е казал. Брат, някак си го убих преди малкото. Какво да правя? Нищо по човек. Обърка ли го? Ай, мамни. Да, вече имам. Мале, бате. Сега си фиксна колата. Да, ти поех. Майкото. То къде замина, бе? Мартине, вече като играем ролплей, ще записвам да мога да ги поствам в YouTube тези неща. Е, да. А ти знаеш ли сега какво правя? Е, ти какво? Не записвам. Е, аз съм записал. Не записвам и ще се надам, брат. брат. Ще се надам да мога от стрима да го сваля самия запис. Иначе аз съм умен и не съм пуснал запис. Но ние са трудим. Виж какво правим, блъскаме се. Това не е... Да, хазман. Майко, виж го то! Да, бате какво? Защо колата ти е става като... брат. Все едно някой и аз ти я стиснал от двете страни. Дай се бав. Точно така да изглежда колата. Хазмамни! Дай нямам патрони, бе, даже не съм ги използвал. Ма, го са геш? Майко! Хазмамни си! Това струва много добър. Извънземното! Има админи, тук има админи. Отидоха някъде. Пак ли бе? Не. Само го направихме. Стреля. Не мога, обърнат се. Не мога! Ей, педерас, да ти го тура на майка ти педерас. Аре, педал!